И така, Ангел Найденов е тук при мен, бивш министър на отбраната. Здравейте, господин Найденов. Здравейте. Благодаря, че приехте поканата ни за днешния ден. Беше доста скорострелно отправена, именно заради извънредната ситуация около потенциалната, евентуална вчера визита на Зеленски, която днес сутринта беше потвърдена от Николай Денков, министър-председателя. Да започнем с това, колко важна е тази среща. Може да звучи клиширан въпроса, но може би пък е хубаво да откроим важността и да си дадем сметка дали пък това наистина няма да се превърне в едно от най-ключовите събития на 23-та година. Всъщност, от сутринта човек като види разставените вече полиция и жандармерия по улиците на София, получава потвърждение за че нещо ще се случи осъществяването на това посещение на украинския президент Зеленски. Разбира се, имаше и потвърждение в днешния разговор с читатели, слушатели на министър-председателя. Аз едва ли ще добавя нещо ново и по-различно от това, което вече от вторник насам звучи като оценка за посещението на Зеленски. Разбира се, това е важно посещение, изпълнено е с доста символизъм и е от ключово значение и за България, и за Украина, и за широкия черноморски регион. Искам и се веднага да добавя, че не виждам и нищо необичайно, нищо извънредно, нищо сензационно във факта, че украинският президент идва в България. Разбира се, обичайна визита на един държавен глава на страна, с която България осъществява активни отношения. Сега, разбира се, че е от ключово значение, дори само заради факта, че България е втората страна в източния фланг на НАТО, след Полша, която е цел на посещението на украинския президент. Без съмнение, в рамките на това посещение, България получава признание за ролята в подпомагането на Украина с въоръжение и с боеприпаси, особено в първите месеци на войната през 2022 година. Самия факт, че се появиха съобщенията и информацията за това, че близо една трета от необходимите боеприпаси на Украина в първите месеци на войната са осигурени от България и близо 40% от необходимото гориво е сам по себе си достатъчно основателен. Не е необходимо да добавяме обемите на тази военна и военно-техническа помощ, включително, разбира се, с продажбите на въоръжение, което за миналата година вероятно надхвърля или е близо до 4 милиарда евро. Сами разбираме, че в това посещение се подчертава и важността на помощта, която България осъществява. При всички случаи, тук ще чуем и думи на благодарност от украинския президент и вероятно в целите на посещението, сред разговорите, ще присъства и разговор за още помощ, допълнителна военна и военно-техническа помощ и като че ли по-специално внимание ще бъде обърнато на боеприпасите. Съдя за това включително и по едно предложение за решение, което е внесено в Народното събрание за ускоряване на процеса на обновяване на запасите, с които България разполага. И тези запаси включват и въоръжение, но включват преди всичко боеприпаси, взривни вещества и пиротехнически средства. Съкращаване на сроковете, в това число и по договора между Министерството на отбраната и Вазовските машиностроителни заводи. На фона на това, което казвате, днес се очаква парламента да разгледа и декларация за подкрепа на Украина за присъединяване към НАТО. А вчера още получихме първите реакции. БСП категорично казаха, че няма да подкрепят внесеното от ГЕРБ Продължаваме промяната, Демократична България, ДПС и Има такъв народ декларация за приемане на Украина в НАТО. С един цитат ще продължа. Големите държави, казва, държави членки, казва Нинова, изразяват резерви. САЩ, Германия, Унгария, Франция, Байден, Столтенберг, че трябва да се въздържат от приемането на Украина в НАТО и че това би означавало изправяне на целия алианс във война срещу Русия. Това означава глобална война. Затварям цитата на Нинова. Като тук някак се пропуска изречението в тази декларация, понеже Весела Чернева ми беше на гости малко по-рано. Присъединяване на Украина след края на войната. Да. Да. Никой не говори... Слушах пресконференцията на ръководството на БСП. Ако имаме време,
И за оставката на професор Тагарев също. Но... Да, можем да коментираме и тази позиция, но с едно изречение да кажа, аз обикновено се придържам към разбирането, че за БСП е или добро, или нищо. Но в случая ми се иска само да добавя едно изречение, че това беше една доста семпла, доста немотивирана и незащитима позиция според мене. Без достатъчно състоятелни аргументи. Затварям скобата. Сега, позицията за подкрепа за членството на Украйна в НАТО е, разбира се, най-важният момент в тази декларация. Освен него обаче има още няколко ключови пункта. В това число разбирането, което България би изразила чрез приемането на тази декларация за необходимостта от изтегляне на руските войски от окупираната територия. Второ, призива да спрат всички действия, които са в противоречие с международното право и с устава на ООН. И трето, разбира се, решението, решимостта да продължи подкрепата за Украйна във всичките и форми. Военна, финансова, политическа, хуманитарна, военно-техническа, до тогава, докато е необходимо. Сега, нека да кажа, че според мен тази декларация или поне намерението за подкрепа на членството на Украйна е една крачка по-нататък в сравнение с решението от 2008 година на НАТО. И в двата документа се говори за подкрепа на политиката за отворени врати. Тук обаче вече се слага някакъв хоризонт, както вие споменавате, да, за членство на Украйна след приключване на войната или в тази декларация, която е подготвена от Министерския съвет, се говори за членство при благоприятни условия. Трябва да бъде ясна и териториалната цялост, доколкото разбрах. Така, границите, териториалната цялост, способността на съответната държава да осъществява контрола и опазването на тези граници. Но все още една подобна позиция не означава директна покана за преговори за членство. И според мен тук е, разбира се, разковничето и позицията, която би могла да обедини всички страни в рамките на НАТО. Аз се зачудих в този ред на мисли вашия. Всъщност тази декларация, която днес ще разгледа българския парламент и ще гласува, не е ли просто един символичен акт? Тя на практика не носи някаква стойност, било то юридическа или част от процеса по присъединяване в действителност на Украйна в НАТО. Не е ли символична, т.е. подкрепа, чисто... Така е, права сте. Това има до голяма степен символично значение, като израз на една политическа подкрепа. Воля. Да, воля също. Да, и като израз на търсенето и намирането на някакви по-сериозни международни гаранции за сигурността на Украйна. Знаете, че от няколко месеца вървят оживени разговори в търсене на тези опции за гарантиране на сигурността на Украйна. В това число, разбира се, и до осъществяване на, ако изобщо бъде осъществено членството на Украйна в НАТО, и след, разбира се, края на войната, във времето, докато бъде осъществено пълноправно членство на Украйна в НАТО. Затова и част от решенията са свързани с необходимостта първо от определяне на ясна времева рамка и второ на ясни параметри за начина, по който може да бъде осъществено това членство. Но връщам се към вашите разсъждения и към вашия въпрос. Да, до голяма степен има символично значение. Още повече, че в декларацията на Народното събрание се изразява очакване правителството на България да изрази подкрепа за членството на предстоящата среща на върха в Вилнюс. Остава впечатление от някои политически изявления, включително и в нашия ефир от изминалия ден, че неподкрепането на тази декларация е част от онзи неутралитет, за който настояват от някои политически формации. Визирам БСП, чул се вчера от господин Ченчев в ефира, ни преди това е споделено като позиция, Възраждане също. Говорят за неутралитет, за невлизане, за това да не влизаме в вземането на позиции. Да, ако това представлява и въпрос, да кажа следното. Според международното право и устава на ООН, всяка една война,
която е започнала немотивирано, която е непредизвикана, се смята за незаконна. Сега, аз добре разбирам, че за част от тези политически формации, които в момента не се основават на текстовете на хартата, ако текстовете бяха в подкрепа на тяхната позиция, щеха да лягат и да стават тъкмо с цитиране на текстовете от хартата на ООН. Това не се случва в момента. В това число, разбира се, говоря и по отношение на позицията на БСП. Второ, нека отново да се върна към разсъжденията за това, че всяка една държава, която е жертва на подобна незаконна война, на такава агресия, има право на защита. Има право да търси подкрепа, има право да търси съдействие от други страни. И осъществяването на тази помощ и подкрепа от другите страни не променя техния неутрален статут по отношение на войната. Сякаш това не се разбира и това не се коментира. Това е принцип, който е залегнал в международното право още от 1928 година по така нареченото споразумение Брайан Келог. И след това този текст или тези текстове, този принцип е залегнал и в устава на ООН. Разбира се, за да търся нещо рационално в тези позиции, в това число... Това не е ли просто политическа риторика? Да, и в това число по отношение, да кажа така, защита на БСП до някъде. С тази си позиция те по-скоро не позволяват да се разширява територията на по-радикални групи. Доколко е полезна тази позиция на БСП, друг въпрос. Ако следим по резултатите, ще се изследва това, според очевидно, мен. Да, това е, не носи особен успех. Господин Найденов, на финала сме на нашия разговор. Искам да поговорим накратко, да ми кажете вашата позиция по отношение на исканата оставка на професор Тодор Тагарев от БСП отново. Изобщо не ви вкарвам умишлено в политически разговор. Просто от тях дойде този призив. Причината е, че въпреки ограниченията на конвенцията от Монтрьо, съюзниците да ни помагат в Черно море, каза Тагарев преди няколко дни, точно на 3 юли го заяви. Какво значи това? Независимо от конвенцията, България трябва да осигури възможност на нашите съюзници да ни помагат за сигурността в Черноморския регион с разузнавателни средства и средства за ефективно въздействие, като така наречените кинетични средства. Това според БСП ще даде едно ново напрежение и опасност за нас и за нашата национална сигурност. Ами, предвид на позициите на министра на отбраната професор Тагарев, е ясно, че той си спечели така мощни опоненти в лицето и на президента, в лицето и на парламентарно представените формации на БСП и на Възраждане. От тази гледна точка, според мен, беше въпрос не дали, а кога ще бъде поискана оставката от една от двете парламентарни групи. Аз не виждам някакви състоятелни и съдържателни аргументи. Чух изявлението за конвенцията от Монтрьо, но също така видях и изявлението на професор Тагарев. Аз мисля, че разбирането почива на неправилната интерпретация на казаното от него. Съвсем ясно е, че няма как да бъде нарушена Международната конвенция от Монтрьо, която в най-общия случай, нека да кажа, предвижда ограничено време за престой на военните кораби на нечерноморските държави и то в определен тонаж, който не бива да надхвърля границата, която е определена в тази конвенция. Сега, това, което той вероятно има предвид. Един такъв ход ще доведе ли до допълнително напрежение и опасност, риск за националната ни сигурност? Това е, да кажем така, позиция, която съществува още от 2014 година. В рамките на така нареченото адаптирано предно присъствие, в това число и в Черно море. То в най-общия случай предвижда да кажем, ротация на присъствието на кораби на страните членки на НАТО в Черно море, с оглед осъществяване на подкрепа и, разбира се, реализиране на възпиращия потенциал чрез тяхното присъствие за черноморските държави членки на НАТО, България и Румъния, преди всичко. И съответно провеждане на повече
военноморски учения с участието на повече държави. Ако днес вие бяхте министър, щяхте ли да предприемате също действия? Аз не виждам нищо смущаващо, ако това е разбирането, което е имал предвид министър Тагарев. Още повече, че пак повтарям, това не е в рамките на този месец или на последната една година. Това са решения, които се реализират в рамките на решение от 2014 година насам. Благодаря ви, господин Найденов. Изпращам ви на живо от студиото, защото отиваме за разговор към кулуарите. За мен беше удоволствие, както винаги. Хубав ден и на